деца. В момента дори някои деца в България са осиновени от еднополова двойка, макар че законово и легално детето е осиновено от самотен родител. Така или иначе такива отношения съществуват. Просто наистина държавата трябва да се погрижи това да бъде регламентирано. Да чуем науката какво казва по този въпрос. Не чуваме много добре. Ние говорихме и в първата част за това. Като развитие до сега сме до тук по отношение на приемане. Ще видим анкетата и резултатите, но ще видим и вашата толерантност всъщност за това, че обществото е стигнало до някъде по този път на приемането на гледане на деца и взимане от еднополови семейства. Да. Вие, по отношение на тази толерантност на българското общество към еднополовото живеене под един покрив, да го наречем? Колега Цонев, казвам колега, защото вие сте юрист. Смятам, че българската толерантност се бърка с прословутото ни безразличие. Така че българина не е особено толерантен към различните хора. Искам и се обаче, тъй като вие говорихте за аргументи, да ви запитам, в правото, освен юридически аргументи, други няма, нали така? Точно така. Но те възникват, когато имаме закон готов нормативен акт. Разбира се. Аз не мога да разбера какъв е проблема в този спор, дали да има или да няма узаконяване, защото няма нищо по-хубаво от правила и регламентация на определени отношения, което ще доведе първо до една яснота, второ до спокойствие в самото общество като цяло и разбира се до едно много по-толерантно отношение като резултат. Вие знаете, че законодателите, освен че трябва да отразяват реалните житейски факти, те трябва да мислят и с няколко стъпки напред. Така че това, което ще се случи в България, вече се е случило в много европейски страни. И никакъв апокалипсис от узаконяване на еднополови съжителства няма да има. Това е, разбира се, доказано във времето. Ние се надяваме, че законодателите ще проявят здрав разум и ще възприемат европейската тенденция в тази посока, която е еднозначна. Толерантност към хората, независимо от тяхната сексуална ориентация, независимо от техния геном, независимо от техния произход, независимо от това. В колко, да ви прекъсна само за малко една статистика, може би вие знаете, колко са европейските държави, където фактическото съжителство на еднополови двойки е регламентирано? Може би трябва да обърнем въпроса в колко не са. Не са, да, в колко не са. Може би само в 6. Включително... 6 държави в Европа еднополовите двойки нямат никаква форма на узаконяване, но в 19 има една или друга форма. Да, ние сме подготвили между другото и видеоматериал, който можем да видим, който е свързан естествено с толерантността, която в чужбина оказват. Макар че гей паради, които ние ще видим и тук след малко, имаше и в България, доколкото знам, миналата година или тази година беше? Тази година. Тази година пролета и възникна доста интересен обществен дебат във връзка с този... Ние провокирахме този дебат да се случи. А всъщност изненадата на този парад, само да се вмести в това, което вие казвате, беше, че хората видяха едни нормални хора, като тях, които, ако не бяха обявили, че отиват на парад, никой нямаше да разбере, че са LGBT. Така че няма никакъв проблем. Само да си довърша обаче с едно изречение съвсем кратко. Какви са мотивите да се приеме едно такова решение? Те са чисто юридически. Така че в този спор има думата правото. Сексуалната ориентация, независимо каква е тя, дали хомо или хетеросексуална, е базисно човешко право. Това е европейската тенденция в правото изобщо. Ако в Семейния кодекс, който се подготвя като проект, не залегне узаконяването на фактическите съпружески съжителства и за еднополови двойки, ще се наруши първо Европейската конвенция за правата на човека и основните свободи, която е прията в България преди 16 години, е част от вътрешното право. Добре, нека само да довърши още едно изречение. Освен това ще бъде нарушен и Закона за защита от дискриминация, закона, който депутатите са приели и те, ако не приемат тези съжителства, ще го нарушат. Тоест това е един абсолютен парадокс. Имаме и сигнали от Европейския парламент, които подкрепят узаконяването на тези съжителства, така че проблемът не е юридически. Тоест
Той се по-скоро вече превръща в фактически. политически проблем. Точно така. Да, Не би казал, че е просто политически. време. Нека все пак да видим тази картина, която са подготвили колегите и ще продължим веднага след това. Тези паради, които се организират в цял свят и в Европа, доколкото знам и в Америка, и вече тук и в България, те демонстрация на егото на тези хора ли са или демонстрация пред обществото, че те съществуват и по-лесно да бъдат приемани от обществото? Каква е основната цел на един такъв парад? По принцип думата демонстрация има някакво негативно Не, в най-добрия смисъл на думата влагам но аз. смисъл на прайдовете, на парадите са да покаже силата на тези хора да живеят без да се крият, без да лъжат семейството си, колегите си. И по-лесно да бъдат възприети от обществото. Да, и в крайна сметка това не бяха кадрите от Боливард Евой Георгиев Не, тази това година. не са български. Мисля, Но че кадрите от българския прайд показаха, че всъщност гейовете в България са абсолютно обикновени хора и те трябва да бъдат третирани като всеки друг човек. Да. Тоест видимост е идеята на прайдовете. Ще се случи ли всичко това, което ние коментираме в близко бъдеще? Според психологията на българина, аз съм малко скептично настроен по отношение на това, че по-голяма част от българското общество ще възприеме едно подобно поведение. Виждате и законодателите се колебаят по отношение на регламентирането на това съжителство. Нямам представа дали би било в близко време, но ни предстои. Виждаме хората навън правят стъпки. Самия факт, че ние в момента сега си говориме по тази тема е много. Но както приемаме другите етноси, другите раси, видяхме днес колко неща се случиха тук и сме толкова отворени и защо не? Това е един много добър финал за нашия разговор. Аз пак ви обещавам, ние ще продължаваме да следим тази тема, въпреки краткото време, което имахте възможност да говорите с нас. Искам да използвам ефира ви само едно изречение да кажа. Едно изречение, заповядайте. На 20 от 19:30 в Червената къща в София ще имаме дебат по темата за фактическото съжителство, така че всички могат да заповядат и се включат в него. Чудесно. Благодаря. Благодаря.